Четири феноменално танцуващи дами стигнаха до финала в Dancing Stars. Само една от тях обаче ще грабне трофея. Целият свят прави път на тези, които знаят къде отиват. Битката ще бъде не само красива, битката ще бъде епична. Как се бориш, как се хвърляш, ето това искам да видя. Вторник, 20 часа, BTV.